Това е презентационната част на Envision. Тя се използва от учителите по време на техните часове, за да могат да представят предварително създадените уроци на учениците. В началото на всеки час се очаква от учителя да въведе своята парола с мишката. Това се прави с цел учителската мишка да може да бъде разпозната от системата и да й бъдат дадени по-големи права спрямо тези на учениците. Самата парола представлява последователност от натискане на левия и десния бутон на мишката, известна само на учителя, но не и на неговите ученици. След успешно въвеждане на паролата, учителят може да избере урока и класа, пред който ще преподаде своя урок. След като класът е бил избран, на екрана се появява списък с имената на учениците, присъстващи в този клас. Децата трябва да изберат своите имена от списъка, за да могат да бъдат разпознати от системата и да могат да бъдат следени техните резултати. След това, учениците могат да изберат курсорите, с които ще работят по време на урока. Самите курсори са не само интересни и забавни за децата, но им помагат да следят своите мишки на екрана много по-лесно. След тези подготвителни работи може да започне същинската част на урока. Първите няколко екрана от избрания урок съдържат така нареченото статично съдържание. Статичното съдържание се използва от учителите за представянето на теоретичната част на уроците, ако има такава. Статичното съдържание може да бъде под формата на картинки, текст или комбинация от двете. Ако учителят иска да приложи повече от една картинки към един и същи текст, той може да го направи, като след това превключва между отделните изображения посредством натискането на определен клавиш от клавиатурата. След краткото теоретично изложение, учителят може да провери как учениците са възприели учебния материал, като им постави няколко основни типа задачи. В системата текущо съществуват 4 основни типа задачи, които могат да бъдат поставени на учениците от учителя. Това са въпроси с избираем отговор, въпроси с въвеждане на свободен отговор, визуално категоризиране на обекти и визуално локализиране на обекти по карта. Първият тип въпроси, тези с избираем отговор, имат следния изглед. В най-горната част на екрана се изобразява текста на въпроса, а в по-долната са изобразени възможните отговори. Учениците трябва да изберат един от възможните отговори и да посочат своя избор с мишката си. След като всички ученици са направили своя избор, верният отговор се появява на екрана, като им дава обратна връзка. За всеки свой верен отговор учениците получават точки, които могат да бъдат следени от списъка с резултатите. Учителят има правото да дава или отнема точки на някой ученик по собствена преценка. Малко по-различно представяне на въпроса избираем отговор е този, при който отговорите са под формата на картинки. Във всяка една дейност в системата, учителят може да посочва отговора на въпроса вместо учениците, като при това курсорите на учениците, които все още не са отговорили, изчезват от екрана и те нямат повече право да дават своите отговори. Учителят има достъп до няколко интересни опции от своето меню. Той може да замрази курсорите на учениците, ако иска да привлече тяхното внимание, или изобщо да ги скрие от екрана. По-интересна е употребата на таймера. Таймера се използва от учителя, за да въведе определено време, в което учениците трябва да приключат дейността, която им е поставена от учителя. Ако преди изтичането на интервала от време зададен от учителя, учениците не са дали своите отговори, техните курсори изчезват от екрана, верният отговор се визуализира и те нямат повече право да отговарят. Ако учителят иска да предотврати преписването между учениците, той може да постави въпроса така, че той да бъде отговорен с жестове на мишката. Жестовете на мишката са подобни на въвеждането на паролата с мишката на учителя. За всеки отговор, който е възможен за текущия въпрос, има въведена комбинация от натискане на бутоните на мишката, която учениците трябва да въведат, за да дадат своя отговор. Например, ако в случай искаме да дадем отговор Б, трябва да натисне веднъж десния бутон на мишката и след това бутона готово. В случай, че учениците направят някаква грешка при въвеждането, те винаги могат да натиснат бутона изчисти. До този момент всички ученици трябваше да отговарят на един и същи въпрос. Ако учителят иска да зададе на всеки ученик отделен въпрос, той има възможност да го направи чрез използването на така наречените индивидуални въпроси. При индивидуалните въпроси всеки ученик получава свой собствен въпрос в свое собствено поле. В самото поле, с цел ориентация на учениците, е изобразен курсора на ученика и е изписано неговото име.
Всеки ученик има право да отговори само на въпрос, който е бил зададен на него, но не и на въпросите на неговите съученици. Вторият основен тип дейност, която учителят може да зададе на децата, е визуалната категоризация на обекти. В случая имаме две категории и трябва да категоризираме предметите чрез преместването им до съответната област от екрана. Интересното при този тип дейност е, че учителят може да въведе отборен характер на действията. Тоест, ако учителят пожелае, той може да определи, че един обект може да бъде преместван от две или повече мишки. Тоест, ако един единствен ученик опита да премести някакъв обект, няма да успее, а ще трябва да се кооперира със свой съученик и те да преместят обекта заедно. Третият основен тип дейност, която сме създали за учениците, е въпросът с въвеждане на свободен отговор. При този въпрос учениците трябва да изпишат отговора на въпроса чрез използването на виртуална клавиатура. Всеки ученик отново има собствено поле, в което пише, като за целта използва символите от клавиатурата. Клавиатурата може да съдържа произволен тип символи, като това могат да бъдат символите от определена азбука, цифрите или някакви специални символи, които учителят пожелае. Този тип дейност поддържа също така и задаването на индивидуален въпрос на всеки ученик. Последният тип дейност, който ще ви представим днес, е визуалната локация на обекти върху карта. При този тип дейност учениците трябва да определят местоположението на даден обект по картата, в случая това е Слънцето, и да обозначат своя отговор чрез кликване върху него. След като всички ученици отговорят, отново верният отговор се визуализира на екрана. Интересното при този тип дейност е, че учителят може да зададе повече от един въпрос върху една и съща карта. Например, в случая търсихме Слънцето, но можем да търсим Юпитер, Нептун или някои от другите планети.